Здравейте хора, аз съм Зиги и днес ще играем Five Nights at Mickey. Знам, че името малко е смешно, но от първа нощ така става. Не можем да му махнем името. И добре, днес ни е петата и последна нощ тук, така че трябва днес много да внимаваме. Имаме нова техника. Пистолета ми е при Мики. Не знам защо не си го взех. Да, чак, извинете. Ей, тук е за вратите да се отварят и затварят. Ако се вижда, моля стол. Моля те стол, че можеш да мръднеш. Да, от тук да се види. Ей, тук е вратата. Ей, тук е лампата. Добре. Искате ли да видите с лампата? Дъре. Ако видите, че тук е тъмно, ще видите магия. Е, след 5, 4, 3, 2, 1. Дано да стане. Добре, дано да е станало. Да, станало е. Остава там. Не знам. И вратата ще се получи. Дай да сгъся това. И сега. Да ми пестим много сила. Ето и вратата. Вратата е затворена. Иска да ви покажа тук майка ми. Новия робот Карли. Не точно робот, папагалчето ми. Ще играе като робот днес. Карли. И ето го добрия ни стар Мики, което е заглавено Five Nights at Mickey, сетия майка ми. И да отворя вратата. Не е така. И това ще отворя вратата. Къде изчезнаха? Добре. Изгледа, че Карли се отказа и сега. Ако не знаете, току-що Карли се отказа, защото майка не го искаше, а той докато лети, трябва да затвори вратата и се удари и го отказахме. И изгледа, че Мики е пак сам. И сега почваме петата и последната ни нощ. Мики е... Къде е Мики? Мики, да ми е камерата да ми в коридора. Това ще бъде смешно. Много смешно. Амиле, виждам те на камерата. Здравей, мамиле, Зигиле. Добре. Роди. Добре. Ще почнем, когато почнем последната ни нощ. Се видим там. Хора, почнахме първата си нощ. Я да взема камерата и да проверим. Ето го, да видим център. Няма го тука. Чакай, какво? Ето го. И още център му и няма. Какво? Какво? Това беше страшно! Я да проверя на камерите какво става. Jesus Christ! Добре, изчезна. Това беше много страшно. Я да проверя цената, дали е там. Я да видим. Няма го мая партията, я да проверя. Ето го. Видяхте ли го? Не исках банята, исках коридора. Ето го. Я видим дали пак мога да увелича, че я пак център. Няма го. Я под това по столите. По столовете има. Ето го. Това нищо не значи под столовете. Къде отиди? Добре, тук го няма. Добре,
Вярвя. О, ето го. Я превключа пак в офиса да се върна или пак на сцената. Ей, няма го тук. Къде е? Дай да отворя вратите. Дай да... А как се махат 8 минути? О, ето го. Хайде. О, най-накрая се маха. Това е. Добре, мина да отворя вратата. И какво ще стане? Едно да е там. Лампата ще се остава включена. Къде е? Не се вижда. Ето го. Ето го и поведе, трябва да включа мониторите. Добре. Вратата я отворих. Знам, че съм много... Добре, знам как го Добре, мисля, че се мах. Да, добре, пак. Добре, я да видим дали е още там. Добре, ще влеза. Знам какво казвам. Не. Айде го! Това не беше добра идея. О, не! Няма да не можем. Или по-то маса. Къде? Тя да бяга. Той да не е Фокси. Вау! Много е бърз. Бягам към офиса. Бягам. Няма го. Дали отворя се. Ето, ако не отворя, няма да спечели тази смърт. Войди. Стани, 23, айде. Това е много късно. 23 трябва да оцелея, 23 трябва да оцелея. Значи това е 11. Не се виждам. Добре. Това бягане много ме изплаща, така че... Добре. Какво да правя? Не знам. Да отида на хубавата ми камера. Няма никой тук, явим на сцената. Сцената му се е върнала. Няма го тук, я по столовете да проверя. Няма никой тук, я превключа в офиса. Wednesday. My tablet is leaving. No, it's broken. Трябва да го поправя. Си видим, когато го поправя. Поправи го. 54, хайде! 54. Добре. Ми трябва да се гъчи таблет. Я отворя вратите. Добре. Няма го там. Че какъв този звук? Искам да ги става. Помощ. Добре. Няма да стане нищо. Само... Какво? Толкова е важен. Писипит още 5 минутки. Айде. Дълго е скучен.
питаме и мен. Имам и парички. Ще ги спечеля. Фалшиви долари. Ще ги спечеля. Още 2 минути. Не! Добре. Ще се върнем, когато прегледам защо Мики толкова малко идва при мен. Се видим тогава. Хора, не разберах защо. И искам да бъде там. Подкаст. Помощ. Няма да. Хубавата лампичка свети. Вече нямам генератор обаче. Генератора имаше друг офицер и го щупи тук генератор и нямам генератор. Ми свърши силата, съм скрут. И трябва да почна отново епизодите или пак същата нощ. Мога да се видя? Да! Здравейте! Добре, да, спасени сме. Добре. И сега ще стълни. Трябва да помисля малко. Как ще завърши краят? Се върнем, когато стане и 58. Да, и 58. Чао. Току-що стана. Се върнем. Добре. Се върнем тогава. Продължаваме, хора. И дано да успеем да... Имам чувството, че ще успеем. Толкова срам, чакайте. 59! Сериозно? Сега ще спим. Ще успеем. Няма да развалим този момент. Не, силата ми. И 50. Да, успяхме, че със силата ти се падна. Последната нощ успяхме. Ще върви малко искаща дето. Това беше за Five Nights at Mickey's. Ми се направи някой път пак. И къде ми са парите? Дадените ми пари. Парата ми, къде ми е парата? Пари! Печелим 900! Богати сме! Успяхме! Пари! Ще се върнем, когато ги съберем. Пак ще ги пръснем. Хора, върнахме се, гледайте към него. Чакайте, извинете ме. Пари! Добре. Това беше днешния епизод за днес. И се видим на Five Nights at Mickey's 6-та нощ. И стойте готини. Чао!